Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Константин Георгиев ни връща малко назад в годините и пита дали Фернандо Алонсо не направи грешка, като напусна Рено през 2006 година. Не трябваше ли да остане в отбора, който тъй или иначе беше набрал скорост, имаше сериозни спонсори, които в следващите години го държаха в челото на класирането, и по какъв начин изобщо можеше да се развият събитията? Значи, факт е, че наистина Фернандо Алонсо след спечелването на световната титла, на втората си титла през 2006 година, премина в Макларан, което мнозина, как да кажа, смятаха за дори не съвсем добър жест към екипа на Ренос, който спечели две титли. Но истината е тази, че Фернандо всъщност подписа договор с Макларан и изобщо беше тръгнал в посока Локинг още след спечелването на първата си световна титла. Знаеше се през 2006 година, аз няма да забравя представянето на автомобила, който беше в Монте Карло. Цялата церемония беше изключително впечатляваща, и когато имахме възможност да говорим с Фернандо, той обясняваше подробно по какъв начин ще протече сезона от тук на сетне, при положение, че всички знаеха, че той отива вече в екипа на Макларан. И сезона протече изключително добре, разбирателството в отбора беше на много високо ниво, но самото му желание да отиде в Макларан беше просто да се качи на следващото стъпало, защото Макларан в тези години с Рон Денис беше наистина екип от друго ниво, друга класа спрямо това, което беше Рено. Да, с Рено може би можеше отново да се бори за титлата и да речем и през 2007 година или по един или по друг начин, но в крайна сметка всеки пилот се стреми да отиде в най-добрия отбор. Макларан и Ферари в онази епоха категорично бяха стъпка пред Рено. Факт е, че Бриаторе, който беше много близък на Фернандо, естествено беше и шеф на отбора, не беше особено щастлив от решението на Алонсо да отиде при Рон Денис. Но истината е, че Алонсо дете е обичал изключително много единствено и само отбора на Макларан. Независимо от това, което говореше по-късно за Ферари, че всеки пилот иска да бъде в Ферари, да, окей, така е, но сърцето му беше свързано с Макларан. И онова, което се случи през 2007, беше крайно шокиращо и за него, и за страшно много от други хора. Но стъпката да премине от Рено в Макларан, според мен, беше абсолютно логична и абсолютно правилна, защото Макларан бяха отбор, пак казвам, от една стъпка по-високо ниво. В крайна сметка всеки иска да достигне до абсолютния таван на възможната техника, с която да разполага. По същия начин смятам, че правилно беше неговото решение след турбуленцията в Макларан 2007, връщането в Рено и така натам, да премине в Ферари, защото Ферари беше другата изключително добра опция, примерно през 2010 година. В един момент, да, факт е, че беше канен многократно от Red Bull, от Horner и така нататък, но в крайна сметка от висотата на положението, което заемаше той в онези години, Red Bull беше приблизително близка опция до това да остане в Рено, да речем 2008-2009 година. Значи нямаше никаква гаранция за това как Adrian Newey, как отбора на Red Bull ще се развият в следващите години. По-логичната, по-сигурната опция беше Ферари. Той премина в Ферари. Сега никой не можеше да предположи, че Red Bull ще направи толкова по-добър автомобил в някои от сезоните, които последваха. Така че това са неща, които, как да кажа, какво би станало, ако той не беше преминал в Макларан или по какъв начин. Просто няма как да тълкуваме. За мен решенията, които той взе, да, много хора след това може би го критикуваха през годините за това, че не е рискувал в нито една ситуация, нито при преминаването в Макларан, нито след това при завръщането в Рено, но в крайна сметка човек разглежда всички опции, избира това, което изглежда като съвършено най-правилния избор.
че нещата не са се получили вече. Съвсем друга, друга тема в развитието на, на кариерата му. Но, но според мен нито преминаването в Макларан, нито след това в Ферари бяха грешни стъпки. Напротив, това бяха логичните, правилните, най-нормалните, най-реалните стъпки. Да, какво би станало, ако беше отишъл в Red Bull, когато са го канили то два пъти и така нататък. Това е съвсем, съвсем друга тема. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.